Добър вечер. Добър вечер. Сега представителите на Япония и Китай предупредиха, че има много спекулативни сделки заради обезценяването на долара и това може да доведе до ново дестабилизиране на глобалните пазари, съответно и до нова криза. Има ли такава тенденция и такава опасност? Общо взето монетарните институции на Азия и в Щатите от край време водят тази епична битка. Коя валута е по-ценна и коя валута трябва да поевтине за сметка на другата. Общо взето около ценовите равнища на валутите, специално на иената спрямо долара, зависи до каква степен експорта на Япония ще бъде силен в Щатите, които са най-голямата страна в тези търговски отношения. По тази причина най-често срещаните интервенции на пазара са в полза на обезценяването на иената спрямо долара и по тази причина редица спекуланти отново залагат, че Японската централна банка няма да удържи и ще се намеси на пазара, спирайки това поскъпване на собствената си валута. Просто за зрителите на РЕД-ТВ нека да припомним, че в случая, в който една валута е скъпа, тя прави много по-труден износът на съответната страна към друга страна, ползваща търговските взаимоотношения. Откъде идват опасностите от евентуално прегряване на международните пазари? Дали само спекулативните сделки, дали има някаква роля самото отваряне и либерализирането на пазарите? Да, до такава степен световният финансов пазар, в частност и валутният пазар, е отворен за дребни и по-сериозни инвеститори. В последните години направи много лесен достъп до този пазар на всеки. На практика никой не може да даде и да има ясна равносметка колко милиарда потребители атакуват финансовите пазари през интернет от собствените си жилища. По тази причина теорията на масата на тълпата е доста силна и много трудно бихме могли да кажем дали това не е просто моментното състояние в еволюцията на глобалния пазар или просто частно спекулативни сделки. Според мен по-скоро пазара вече е изключително достъпен за всеки. Не го казвам, разбира се, с лош подтекст, напротив, но това нещо в определени ситуации го прави доста по-непредсказуем и по-турбулентен. Това носи своите ефекти след себе си, естествено. Сега Федералният резерв на Съединените щати доста ясно определя, че лихвените нива в най-голямата икономика ще останат на рекордното дъно още доста време, поне още няколко месеца. Ако съдим и по изявлението на председателя Бен Бернанке от тази вечер, това е тенденцията. Какви ще са ефектите обаче от тази политика? Значи един от основните проблеми, които Федералният резерв трябва да реши, е икономическия растеж, свързан с нивото на безработица. Да припомним, че току-що регистрирахме над 10% безработица в Щатите, която не е виждана от 1983 година. Това е изключително тежък, както политически, така и чисто икономически ефект, който управлението на Федералния резерв ще трябва да се справи, преди въобще да почнем да говорим за излизане от кризата и за стабилизиране на имотния пазар, за стабилизиране на борсовия пазар. Да, това са доста шокиращи цифри за Съединените щати. Как обаче се коментира и на какво се дължи бурния растеж на японската икономика? Той е доста внушителен. Японската икономика беше и все още е в етап на нулеви лихви. Значи, това е една много дългосрочна битка с рецесията в страната и по тази причина в момента, в който останалите големи пазари, а именно Европа и Щатите са под натиск, инвеститорите калкулират много по-нисък риск, влагайки средствата си в Япония. Това обяснява и добрият перформанс на иената, на местната борса, т.е. на азиатските борси. Просто по-скоро самите инвеститори смятат, че там риска в момента е по-малък, отколкото в Щатите и в Европа. Според коментарите на експерти, ако развиващите се икономики продължат да се възстановяват по-бързо и да се развиват по-бурно от останалите, от развитите икономики в света, това може да доведе до нова рецесия и до нови трусове. Има ли такава опасност?
Лично според мен по-скоро бихме се радвали в този етап да има къде да си влагаме парите, тъй като освен развиващите се икономиките от Южна Америка, в момента на практика е изключително трудно анализаторите да намерят добра дестинация за свободните пари. Така че по-скоро си мисля, че малко се спекулира с твърдението, че това, че дадени икономики в момента са в възход, има опасност те да се сгромолясат и да предизвикат кризисни ефекти. Да, другата гледна точка е, че всъщност те движат възстановяването на световната икономика, така или иначе от някъде трябва да има и растеж, но това, че долара се обезценява и след себе си води до поевтиняването на много активи, води пък до бурния интерес към определени сделки, към определени сектори. Според вас надуват ли се нови балони? Твърде рано е да кажем, че има нещо, което в момента представлява грандиозен инвеститорски интерес. Да, наистина доларът се обезценява. Една от причините са и лихвите на Федералния резерв, тъй като никой не иска да държи доларови активи, които не му носят съответната доходност. По-добре да държи активи в новозеландски или в австралийски долари, които имат съответната възвръщаемост. Така че все още ние не виждаме, примерно, нито имотния пазар изчислен през новите жилища, чрез продажбата на вторична търговия, чрез свиване на ипотеките, да се е възстановил до такава степен, че да представлява опасност от нови сривове. Не виждаме нито борсата да се представя изключително доходоносно и рентабилно. По-скоро движенията са по-скоро плахи и в момента се заражда импулс на едно ново движение, т.е. ново възходящо движение. И тези движения, тази ситуация в момента е удобна за инвеститори, които имат 4-5 години хоризонт на инвестициите си, тъй като вероятността в тази конкретна обстановка да хванат максимално най-ниските ценови нива, така нареченото дъно, е много по-голяма, отколкото ако изчакат този тренд да се зароди и се включат след като вече имаме 100-200% ръст от най-ниските стойности на индексите. Отделен въпрос е дали поевтиняването на долара води след себе си промени на стоковите пазари. Виждаме, че златото напоследък се търгува много активно и на много високи цени и поставя рекорд след рекорд. Самото злато е атрактивен safe haven инструмент, т.е. инструмент, в който инвеститорите внасят в периоди на кризи, в периоди, които предпочитат да защитат инвестициите си за сметка на отказ от съответна възвръщаемост. Разбира се, то е тясно свързано и с борсовите индекси и в момента, в който пазарът покаже, че имаме една здравословна среда за развитие и за формиране на нов възходящ тренд на борсите, цената на златото ще претърпи съответните промени и то ще почне да поевтинява. Интересно е поведението на централните банки, които за първи път от 20 години насам купуват вместо да продават злато. До сега поведението им беше точно обратното. От 89-та година насам винаги продават. Дали това е тенденция? При предходното рязко поскъпване на златото, в момента в който единната валута стигна до $1,60, ситуацията беше същата. И отново имаше слухове, че Китайската централна банка преструктурира златните си резерви и по тази причина златото се качва драматично. Значи тук има доза спекулативен характер във всичките тези новини. Аз се съмнявам, че централните банки го оповестяват публично това нещо преди да са започнали да го правят, просто защото няма логика да го правят, да го оповестяват преди да са го извършили. Просто ще го направят на далеч по-висока цена. За да не се спираме на всяка борсово търгувана стока и да не коментираме отделно петрола, но напоследък все по-активно се говори за края на долара като средство за разплащане при търговията с петрол. Има ли такава опасност да се случи това? Нямаме за момента алтернативата, която да замести долара. Тоест, вероятно ще минат много години преди светът да постигне консенсус, коя да бъде валутата или средството, което да замени долара като световна резервна валута. И тогава бихме могли вече
да прогнозираме в какви срокове би се случило.